Драги ми Смехурко, сега ще ти пиша после какво стана, след като ни стигна баба Цуцулана. Моята дружина малки пътиланци към града замина. А Чичо Захари в колата празна баба натовари. Към село потегли. Подкарах след него сивото магаре. Дръннаха в колата котли и тигани. Стигнахме край село. Тъкмо потвърдите, магарета много бяха насъбрани. Щом зърнаха само гостите избрани, зареваха дружно, както му прилича. Дълбушко зината им отговори. И моето магаре гърлище разтвори. И то поздрав прати, по втори, по трети. И другарска среща насред пътя стана. И уши запуши баба Цуцулана. А ние с коларя отделихме с мъка нашите ослета и влязохме в село. Изкочиха псета, лавнаха насреща. Бабиното куче и то се обади и го връхлетяха. И то квик нададе, подплаши потака и пилци и квачки далеч отлетяха. Баба се оплаши и скочи от колата. Пътилане, сине, кучето спаси ми. О, какво ще стане? Отиде без време бабиното Мими. Чакай да ви кажа, кучета проклети. Така ли се в село гостите посрещат? От магаретата наука вземете. Като тях любезни с гостите бъдете. След борба гореща, кучето избави. Баба го прегърна, ала към колата, когато се върна, два бивола черни насреща се зърна. Караше ги кротко едно биволарче. Червената черга в колата съзряха. Грозно измучаха, после изпръхтяха. А баба изписка, хукна към реката и дордея видя прецапа водата. Отвъд вик нададе. Слушай, Пътилане, обръщай колата. В града ще се върнем. Не ще да живея тук по селата. Няма, бабо, няма да се върнем. Всички пътиланци на смях ще ни вземат. Моят крак юнашки назад не пристъпя. Нищо, че без време тука се окъпа. Върни се през моста. Страшното отмина. Ела, че ни чака тука Чичо Коста, дето ще живеем в неговата къща. И съвзе се баба, тръгна да се връща. Запряхме колата край каштурка бяла. Почнах да стоварвам на баба нещата. Струпаха се скоро край мене децата, взеха да помагат. И като ги гледах, през ума ми мина. Че юначини стават за дружина. Без игри и тука няма да се мине.
Смях и бях ще падне край реката шумна по тия чукари. И същата вечер избрах се другари.